Различни култури и в различна среда, в различна ситуация изразяват един и същи тип чувства и отношения. Тази идея, знаете, те води до такава обсесия, че той пътува, прави различни проучвания, също и по Амазонка, на различни места прави своите изследвания и тази обсесия го довежда на няколко репризи, така, до гранични състояния, защото всеки път той достига до убеждението, че има нещо, което надхвърля нашия рационален опит. И това нещо, което очевидно на нас не ни е дадено, този рационален опит или тази граница не ни е дадено да преодолеем, е тъкмо тази положеност на културата в природата, като част от природата. И така, човека трябва да се откаже от своята амбиция, която в най-голяма степен е изразена в века на просвещението, 18 век и по-нататъчно. От своята амбиция да владее света, да владее знанието на света, да владее всичко познание, така, защото да може да въздейства всичко наоколо. Това, разбира се, важи за днешно време в технократското общество, което именно се опитва да владее света всячески, дори комуникацията, която е едно чудесно средство за общуване, по някой път е предизвикателство точно за самите нас, как се отнасяме към природата, пътувайки в интернетното пространство. Ние си мислиме, че сме наделяли онези земни сили и лесно можем да вземем елементи от други култури и да ги направим наша собственост в един момент. Говорим, примерно, като българи, как елементи от холивудската култура много лесно приемаме така и си казваме, това на нас би ни подхождало и малко като тези гаргите, които се бират различни манисти и си включваме и си казваме, аз и това ще се сложа и това ще се сложи и в един момент става нещо много необичайно. Сега аз, живейки дълго време там, горе-долу знам колко е подходящо развитието в областта на киното за този район, точно този стил, тази динамика, екшен и така нататък. Обаче в един момент, тук идвайки в България, виждам как една традиция за един по-спокоен живот, някакви по-умерени социални отношения и това, за което ти казваш, жестове и всички тези неща, които са ни характерни за този район, изведнъж се заместват от нещо съвсем различно и малко стои естествено. Тази мачовщина в поведението на съвременниците не си стои изкуствено. В известна степен е насъдено, който трябва, може би, да се замислим още веднъж, когато навлизаме в това виртуално пространство и копиране, copy and paste, да взимаме от една култура и го пействаме тук в нашата действителност. Дали това е най-интересното? И в този ред на мисли исках само да задам един въпрос на другото поколение, предхождащото поколение. Как то разсъждава по този въпрос? Аз знам, че доста негативи може да се каже за copy and paste и така нататък, обаче мен, например, ме интересува следното. Ние всичките сме от един край по някакъв начин, имаме корени в Старозагорския край. Ти, например, си бил в връзка с Чудомир, написал си една чудесна книга за него. И не само това, имаш поглед към имените наши майстори в областта на живописта, на други изкуства. Всеки един от тях носи своят цветоусещане. Сега в
В общ план погледнато, те казаха много интересни неща и двете. Говорят за глобализацията, за глобални процеси, които стават. Те имат поглед и върху това нещо, понеже много пътуват, много се интересуват. Пък ти имаш поглед също така и в детайл регионално ниво в България. Как се делят северно-български художници, например, на южно-български художници? Има едно деление на спорта. Кажи нещо по този въпрос, ще бъде интересно. Ами тия, които нас вече наричат динозаври, оцелели по някакъв начин. Така си е. Той на времето знаменития български журналист Димо Казасов казваше, че старостта е болест, която няма излекуване. Защото света, който вие сте познавали, си отишъл, хората са си отишли. Хората са нови, света е нов. Но все пак нашето поколение обича да чете и да разсъждава. Да. И ние знаем, че всички сме деца на майката земя. И трябва да уважаваме нейната град. Ако искаме да накърмим, добре. Уважението започва с познание и с грижи за всичко. Разбира се, че разнообразие има. Огромно. Даже някога ние учихме биография, че всички минерални извори само са на юг от Стара планина. И трябваше да дойде времето на големите сонди, на голямото сондиране, за да се докаже какво има в недрата на тая земя. Излязаха минерални извори, къде ли не, включително на морето. И на други обявени за сухи места. Аз смятам, че ние от българската литература и особено от такива писатели, поколението на Йовков или Импилин, към който спокойно трябва да пребавяме човек. Можем да се научим поуката на уважението към земята, към грижите за нея. Ти възпяха нея грижа. Що се касае на Чудомир, той по един много мъдър начин ни даде и съвети. Тези съвети далеч не са тия, които се тълкуват, че се отнасяли за едно време. Не е вярно. Чудомир ни говори за нашите недостатъци, когато даже се отнасяме към природата. Така да го разберем. Да разберем, че грешим, без да ни казва обидни неща за нас. Това е много важно да стане. Сега той имаше много голям интерес именно и към бита, конкретния бит на хората. Той беше и художник, да не забравяме това. И жена му е художник. И жена му, Мара Чурбаджийска, една великолепна художничка на портрети и особено на цветя. Да. Имаше голяма изложба в Стара Загора. И не само в Стара Загора, тя имаше една чудесна изложба тук на Славянски 6, май сега е банка. Там няма, аз не открих вече това, със съдействието на Чудомир. Сега, самия Чудомир в 65-та година му предлагаха да направи изложба в София, включително и в тази зала. Тъй като му казаха, Чудомир, ти някога отсядаше в хотел Булевард. Тоест, хотел Булевард, това е днешната славянска беседа. Ако искаш в тая зала, която зала е, той вече беше бил открит, както се казва. Да. Но Чудомир каже, вие сте глупаци. В този хам, аз като слушам твоите акварели,
те ще изчезнат. Да. Разбира се, така, това го казваше на шега. А иначе със свои критерии казваше: аз нямам център за изложбата. Аз трябва да нарисувам, аз трябва да изрисувам това, което вече съм писал. Така. И така той направи изложбата в Стара Загора. Той си е преценил и мащаба. Да, да. Така, сега той винаги казваше, че онова, което се рисува в Кюстендилския край, не може да се нарисува в Добруджа. И затова, когато посещаваше националните изложби, а той следише изложбите и много старателно, той търсеше да вземе картини от всички художници и от всички краища на България. Да покаже каква е разликата на добруджаница в сравнение, нали, с тракиеца, на кюстендилица. Така. И там сега са запазени едни от най-добрите стари образци, включително и една забележителна картина на Дечко Озунов, невеста. Да, така. Тази картина даже бяха взели да я разхождат по Европа. Чудомир се побеля, докато му е върнат. Да, и по едно време го убеждават. И самия Дечко Озунов рече: Чудомире, ще дам 10 рисунки, бе, дай да стои в София. Той казваше: Дечко, рисувай ти на невестата, бе. На който бай Дечко казваше: Чудомире, невести се рисуват на млади години. Виж, Захари Стоянов е казал пък нещо много обидно, даже в своите записки в българските въстания, но смятам, че той има главно групите за освобождение. Шоп или тракиец не може да има сравнение и след 100 години. Но 100 години вече са имали. И Йоко, те си участвали така. Рожба Шопука. Има Тракия, Аз съм така напълнена. Всички тук сме в София. Тъй, че със съжаление, давностният срок, както казват в съдилището, е изтекал. Има и други фигури от Стара Загора. Йоан Милев. Иначе трябва да приказвам да се отмета. И дома да няма. И дома да няма. Стара Загора, да. Йоан Милев е един преоткривател, всъщност. На много неща. Хубаво е, че бяха живи хората, които бяха общували с него. Така, специално поета Иван Мирчев беше запазен и много материали, които Иване, дайте да ги снимем в София, ще ги помолюваме и ще ги върнем. Нищо казвам, не ги върна, ама ви като в тая глава има смертни. Защото точно такава е била обстановката тогава, когато той прави и везни, и пламък, каквато е днес. Въпросът за оцеляването, въпросът за това, къде да се вземат пари, защото той е син на бедни книжа, байки и касап. Да, мерси много за момента, за това, което казахте. Съжалявам, че Надежда трябва да ни напусне, обаче има лекции, така че... Тук сме всичките динамични, това е под социални и културни съдържи. Аз много благодаря. Аз също благодаря. Сега довиждане и скоро ще седне следващия. Сега ще очакваме следващите включване. На чаша вода.